Здравейте! Сега ще ви покажа как да се отремонтирате бързо и лесно ютията, която е с гръмнал кабел и с пара. Това има и маркуч и кабел, захранващ към ютията. Ще я отвориме, ще отрежеме кабелът заедно с маркуча. Няма да ви притеснява, ще се скъси само с около 10 см, след което ще почистиме и ще го подготвиме за нов монтаж. Ще сложим в началото и малко тиксо, за да не се събира изолацията отгоре. Отвързваме старите части или началото на маркуча. Отрезваме кабелите, за по-лесен вариант ги отрезваме, за да не мислим после кой цвят къде се свързва на конектора. Така, подготвяме маркуча, свързан. Сега остава кабелите да подвържеме. Цветове кафяв, син и зелен, земно. Сглавяме и момента е да се пробва. Тъй като беше изгоряла и предпазителя контакта, проверяваме, имаме ток към кабела, включваме. Започва да свети синята лампичка, това означава, че нагрява, а пък нас ни интересува дали сме свързали правилно управляващия ключ, който отваря релето, за да дойде пара към ютията. Всичко е точно, до някакви минути ще нагрее. Благодаря.